Здравейте, играчи! Крайно време беше да се срещнем отново. Аз по принцип играя FIFA, но не снимам. Защо не снимам? Питайте ме и аз не знам. Сменяме на суперстар, защото сме най-добрите на света. Много вкарваме голове, много сме добри, което не знам дали е реалистично. Ние все пак сме български 20 годишен футболист. Дали сме играли в България, не знам. Ако сме играли, със сигурност не е реално да стигнем до това ниво. Така че пускаме на най-трудното. Ние бяхме на малко по-малко лесното. Сега отиваме на най-трудното, да ги размажеме като кученца. А вие не забравяйте да коментирате, да цъкате лайковете и да покажете, че тази кариера ви харесва. Снимат ми се и много други неща, приятели, но нямаме време за нищо. Но имаме време за Дженоа и Ювентус и сега трябва да размажеме противника, да покажем, че можем да и играеме и да вкарваме гол след гол отново. Отново се пробваме да станем този сезон шампиони, ще се пробваме другия сезон да останем тук да помогнем и си ходиме. Ние сме такъв футболист. Си правиме трансферчета и да си тръгваме и да се махаме. Нас бързо ни умръзва. Фанатика тръгна по стъпките на Божинов, но не се пропи и не тръгна по жени. Много е сериозен към момента. Ще видим до кога. Тук сега ще ме изгонат. Не. Добре, нищо. Ще има нещо. Предупреждение. Бегай бе, господине. Господин съдия, не ме занимавай с глупости. Аз си е тегаво, бе. Аз не съм супер звезда все още. Все още съм един обикновен посредствен български футболист. Съжалявам, приятели, скучно първо полувреме. Фанатика не можа да направи нищо значително през първото полувреме. Определено Ювентус дълбае дъното в момента в тази среща, тъй като не може да достигне до удар. Начало на второто полувреме, ако така продължава, Фанатика ще бъде сменен. Тук добре ми я даде. Не мога да мина никой. Ще приключи вероятно серията от голове. Страхотната серия. Но, вие пожелахте да играеме на най-трудното. Не, че топ плеер беше лесно, но със сигурност му свикнахме. А сега суперстара си е сериозно. Роналдо! Браво, Роналдо! 1-0 за Ювентус в 63-та минута на матча. Кристиано Роналдо след прекрасно центриране. Бележи! Ето още веднъж там. Взехме участие. Отнеха ни топката. И след това последва това центриране. Роналдо по най-добрия начин намери очертанията на вратата. 1-0 за Ювентус. Сменят ме за Игуаин. И нещата за мене стават все по-сложни, но ние ще играем така, защото трябва да е трудно. Трябва да е максимално трудно, тъй като сме играч на 20 години и не може да вкарваме всеки матч по 18 гола. Крайно време е да ни стане мега трудно, мега реалистично. И Ювентус спечели срещата с 1-0 след гола на Кристиано Роналдо. Много лоша игра от страна на Фанатика, но той не е суперзвезда. Ето статистиката, само един удар, точен и бихме. Ето и останалите срещи, нещо изненадващо има ли. Фиорентина пада с много. Рома пада. Наполи пада. Ние къде сме? Ние сме първи, бе, човек. Ние сме първи, Ювентус е на първо място. Какво повече да иска човек? Най-накрая, а бяхме 12-ти в един момент, 16 мача, 13 гола и 8 асистенции, но е крайно време тази серия да спре и тя спря. Добър вечер, приятели, от страхотното съоръжение Allianz Stadium. Ювентус срещу Калери ще наблюдаваме днес. Ювентус, който за първи път през сезона е на първо място. Крайно време беше да се завърне там, където трябва, там, където му подобава, след много тежкия сезон до тук и все още е тежък, но все пак сме първи и трябва да си запазиме позицията. Матча срещу Калери няма да е толкова лек, колкото се очаква. Имаме зрители на
нашият екран. Кажете добър вечер. Добър вечер. На зрителите ми. Какво правите, госпожице? Нищо. Нищо. Лъжете. Аз знам какво правихте преди малко. Малко. Но няма да кажа на широката аудитория. Те си мислят, че жените не правят такива неща. А Роналдо там нещо ги върти, меша. Айде бе, Рони, центрирай я тази топка да вкарвам, това ми разби. Айде бе, ватко бе, айде дайте едно центриране да го бодна бе. Центриране към Дибала, Дибала трябва да бодне, но не можа. Край на срещата, 0 на 0. Кръгла 0. Това съм аз, това е Ювентус. Защото не може да бие Калери. Ето статистиката, плачевна статистика. Останалите срещи. Лацио пада с 0. Това е много хубаво. Наполи дали пада? Наполи прави 0 на 0. Ими, иначе и не сме толкова зле. Още сме първи, втория Сампдория. Много изненадващо. И Сампдория се включва в битката. И Милан, и Наполи. И всички сме там с по 3 точки, 4-5 разлика. До 6-я. Така че нищо не се знае все още. И е време да се отправим към третия матч от епизода. Ако пак не вкарам гол, не знам вече какво да правя. Си тегля ножа и се отказвам. А в следващия епизод ще играем срещу Сампдория. Там ще сме на много близки точки. Много сериозен отбор са този сезон. Гости сме днес на отбора на Болония. Виждам някакви промени от страна на нашите. Не ни показва стартовите състави. Роналдо е тука. Айде, давай да ги тепаме. Трябва повече атаки. Не може за два мача да имаме общо 5 удара и един гол. Да не говориме, че аз не имам ни един удар. Ни един пас, ни един удар, нищо не имам. Айде! Дай ми я бе! Е добре са, ако ми я беше дал веднага, смутаняко. Айде вече! Ей, най-накрая стигам до удар. Това е чудо, не може да бъде. Той е касапница, бе. Касапница от тела и хора. И свиня. Дигам на Роналдо. Вкарвай, а моля ти се. Не, и ти не можеш. Е, тука го направих. Какво да направя повече? Гле. Тука не мога да бия. Перфектен пас. Са ще ме сменят, нали? Айде, бе. Беги от тука, бе. Оу, гол! Браво, бе, момчета! Автогол! 71-та минута Ювентус поведе най-накрая. Ето там Роналдо направи някакво центриране и това центриране. Номер 33 си вкара гол. Ние имаме Манджукич, имаме и Гуаин. Те се сменят постоянно, не знам какво се случва. Но важното е отбора да бие. Браво на Ювентус. Ювентус победи. Трудно и мъчително. Играч на мача. Родриго Бентанкур. Ето статистиката. Два удара. Изключителна скука. Вече три мача. Но какво да се прави? Нека видиме. Сампдория бие Интер. Наполи бие. Това не е добре. Първи сме. Но разликите са изключително малки. Другия мач играеме срещу Сампдория, мисля. И другия матч да сте тука отново. А, можем да си договориме номер. Ами да си договориме 13-ката. Че и без това не можем да вкарваме. Вече може да е от номера. Другия матч играеме срещу Сампдория. След това имаме матч срещу Болония ли е това? Май да. Два матча за купа. Добре. Еми това е положението. Айде, бегаме да си играеме. Чао! До нови срещи! Чао. Чао от мене! Браво бе, ти си културна и възпитана. На това съм те учил.